Първото нещо, което правиш сутрин, когато се събудиш? Okay, първото нещо, което правя сутрин, ставам и какво? Поглеждам си телефона. Честна съм. Той телефона е до мен и първо поглеждам телефона. Спиш ли с телефона? Да видя. Да, до главата. И не го изключвам. Да, първото. Така ли? Да, първото нещо. Искаше ми да кажа, че целувам съпруга ми, но обикновено ставам след него. Така че вечер го целувам преди да легна. Но да, телефона поглеждам колко е часа, да. Аз ставам припряна в настроение, но енергизирана. Не ставам изморена. Кафенцето няма какво да питам за него. Никога не излизам от къщи без. Без настроение. Тук ще съм оригинална. Ще оригиналнича. Без настроение, какво? Не излизам от обичайните неща. Телефона ми, ключовете за колата. Тези неща. Няма които нещо важни, без. Сметка. Да. Любимата ти дреха в гардероба е? Кожените ми якета. Много обичам кожени якета. Спортно, имам в различни. Имам бяло-черни, бежови, кафяви, да. Спорта. Не само спортни. Имам тип сако. Да, всичко, което е, да. Което е кожа, да. Така, най-голямото ти удоволствие е? Най-голямото ми удоволствие. Твоето кое е? Най-голямото ми удоволствие е да седна с приятели в хубава обстановка, на хубава суфра и да се смеем и да си говорим. Е, това ми е най-голямото удоволствие. Много ми е. И аз се включвам с това. И да чета хубава книга, това ми е също другото. И телевизията. Чакайте, ми станаха много удоволствията на мен. Избирам първото, включвам се и аз в една хубава атмосфера с приятели, да. Най-вълнуващият човек, който някога си срещала? Най-вълнуващия. Толкова вълнуващи хора съм срещала, но най-вълнуващ... виждала съм и се, особено покрай работа ми в Adidas, толкова много селебрити с популярни съм виждала, но чак вълнуваща. Не знам, може би мъжа ми, среща ми с мъжа ми е най-важна. Приемаме най-вълнуваща като най-важна, да. О, че хубаво. Да. Така, нещото, което хората не знаят, за мен това вече ни отговори в основния разговор. Лидер или последовател? Може би този въпрос не е за теб, защото ти си лидер. Така, не обичам гърба да го гледам. Да. Но зависи. Човека, за да е щастлив, трябва да умее да бъде и двете. И лидер и последовател, така че съм 50 на 50. Нещо, което винаги си искала да направиш е? Винаги съм искала да направя. Аз общо заето, чакаме страх да кажа, но какво толкова много съм го искала, съм си го направила. Нямам така несла. Нови мечти по-стави. Имам мечти, имам очакване естествено, но повече неща съм си ги постигнала. Фитнес или на дивана пред телевизора? Няма нужда да ми отговаряш на този въпрос. Моят код фешън е? Моят код фешън е добро настроение. Или имаш предвид за дрехи? Толкова си в добро настроение, ти си добре облечен. Да. Да, код фешена е, да. Всичко, което е в добро настроение. И любимият ми финален въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще пожелаеш на тази овца, щях да кажа, ама не. На тази рибка. Задавали се на готова въпрос и аз мисля да отговоря по същия начин. Няма да е нещо свързано с мен. Нещо свързано ще бъде с моите близки. Но ще е свързано с... Например, веднага бих пожелала спокойствие в света. Да няма войни. Клиширано е, но ти го казвам. Не, това е много страшно. Защото, в момента в живота. Каквото и да пожелая, то ще е краткосрочно. Аз имам дете, имам близки приятели с деца. Гледам в бъдещето и бих пожелала нещо за тях. Не за себе си. Един мой приятел Юлиан казва така, ма какво ще ме питаш три желания? Пожелай си една вълшебна пръчка и вече оттам нататък всичко, което искаш, ще ти се случи. Това е също оригинално, но реших сериозно да ти отговоря. По една вълшебна пръчка си пожелавам. Сега ще има да си мисля какъв е моя фешън код и после ще ти кажа. Ще направим още едно интервю. Много ти благодаря, много се радвам, че ми беше на гости. Благодаря ти. И сега ще те очаквам пак.